И здравейте хора, аз съм Swordfish и това е първото видео за 2026 година. И в днескашното видео ще ви препоръчам 5 игри, които мисля, че ще ви харесат. На пето място в нашата класация ще поставя GTA Online. Нали? Ако искате да играете тази игра, вие първо трябва да си купите GTA 5 и след това трябва да купите и тази игра. Но GTA Online е различна от GTA 5. В нея тя е мултиплеер игра и в нея можете да правите буквално каквото си искате. Можете да имате много коли, много оръжия, да стреляте когато искате, да вземате каквито искате коли и има и много бизнеси в играта и любимата ми част от играта, бункерите, които струват към милиони 300 най-ефтиния, но да. За четвъртото място в нашата класация ще поставя двете игри Street Fighter и Mortal Kombat. Ако търсите игри, в които играчите, в които се биете, в които нали трябва да се биете, ви препоръчвам тези две игри. Нали, Street Fighter е една класика, която е подобна на Mortal Kombat и Mortal Kombat, която е малко по-добрата версия на Street Fighter. На трето място в нашата класация ще поставя играта FNAF Secret of the Mimic. Сега тази игра според мен не е чак за трето място, но реших да я поставя там. Тъй като мисля, че е една идея по-добра от Street Fighter и Mortal Kombat 11. Играта има не е точно като другите игри на FNAF, тя е малко по-различна от тях, като там няма 5 нощи или подобна механика. Тя е просто да хвърлят в началото, то даже и туториал няма и направо пускат и ти трябва да оцелееш. Има много босове, които са малко силни и малко странни от това, от което сме свикнали, но да, играта е много яка и ви я препоръчвам да я пробвате. В Steam Store, в магазина на Steam струва 20 евро, докато в Epic Games Store мисля, че струваше 40 евро. На второ място в нашата класация ще поставя Donkey Kong Bonanza. Сега това е игра за Nintendo Switch 2 и излезе и бе излязла горе-долу, мисля, че 17 юли. Тя струва 70 евро, но за тази цена играта е прекалено добра, прекалено добра. Туториалът е добър, босовете са добри, механиката, където можеш да чупиш буквално всичко по своя път е много хубава, много добра механика и самите билдите, които главният герой Donkey Kong има, са много добри. И на първо място в нашата класация ще поставя играта Hollow Knight Silksong. Сега тя беше излязла на 4 септември, мисля, че тогава беше. Има я в Steam, има я за Nintendo Switch, PlayStation 5 и не съм сигурен дали я има за Xbox, но да, може и там да я има. Тя е малко по-трудна игра от Hollow Knight, но самите босове са една идея малко по-трудни от нормалните, от които сме свикнали в Hollow Knight. Играта струва 15 или 20 долара в Steam, но всички босове и самия терен в играта компенсират цената й. И така, благодаря хора, че останахте до края на този клип. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, моля, оставете един лайк и се абонирайте за канала. А от мен Swordfish, чао!